Какво да кажа, освен че то път ги разбихме със сигурност, а нищо че... Ма не, какво правим ние, бе? Къде сме, бе? Вижте глупости, човек. Не знам, това е, сега сме в някакъв робот. Сега какво правим, бе? Ние какво сме? Аз взех две базуки, аз имам базуки, човек. Бе! Какво правим сега? Оцелях! Не имам базуки. А, да, то на земята има базуки. Злати, бързо да се качим на един хеликоптер! Елате! Опа, елате! Казвам, аз съм задънен на улица, подявали. Ама скочете долбе! Как? Абе, аз ама не имам базука, чека да си взема. Ма не, хеликоптери, бе, идиот! Бързо взимай хеликоптер, бе! Как да скоча долу? Бързо! Вас, аз не те виждам, човек. Ела да взем колата! Бързо! Как да скоча долу, бе? Чакай. Абе. Оф, ти си... Давайте, някой да тръгва. Ама се, къде си? Чакай, аз съм с кола. Ти у колата ли си, бе? Защо си у колата? Не, бе, какво прави той Раша? Какво правиш, бе? Раша, че му убие, човек. То Раша нарочно иска да му... Айде, рип. Айде, рип. Ава се. Чекай, бе, дай да се качи, бе. Ама, дримъра ми лагва, стой. Човек, аз съм в ръцете на робота. Подяволите. Какви работа, извъкване там. Аз съм в някаква клетка. Опак, бе. Добре, сега, какво да правим аз? Елате да скачаме на един самолет, бе, Васе. Чакай, вие долу ли сте, бе, хора? На хеликоптер, не на самолет. Злати, ти долу ли си? Да, бе, човек. Илянка се... Аз съм горе в робота. Маре, слизай. Как да слеза, бе? Ти наш колко... Робот, бе, това летище, бе, човек. Какво летище, бе? Тъпли си, има робот. Аре, Васе, къде си? Аз стим към робота. Цера... Абе, той не е от нашите, бе! Той е в робота, бе! Той е в робота! Браво, бе! И се запаме живи! Еее! Крадеца ме уби! Това нашия не мога кара, какво да кажа! Бърдже, файте, че репите! Сега вие сте в робота, нали? О, аз съм в... Какви ръце на робота, аз съм отгоре. Ама, нали ти казах, има различни такива, бе, човек. Не, така, то пич ми зе това, то пич ми зе базуката. А, да. Може ли малко базука да имам, или? Може ли малко и на мен? Плиз! Тук има снайпер. О, зех ба... Айде бърдай, бе, човек, бе, нека в АФК. Зех ба... зуката. Качвайте се, качвайте се. Па, нека скочи се от тепа. Човек, аз натоварих двама в моя хеликоптер. О, с хеликоптер? Аз имам снайпер и нямам базука. Абе, ти ще иска... Абе, яш. А тука няма ли ракети някъде, бе? Не. Ооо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 о Време да ви размажеме. Къде сте, бе? Кюфте... ето го кюфтето! О, някой! Човек... Аз оцелих хляб! Аз съм почти мъртъв, бе, по дяволите. Аз два пъти оцелих, май. Аз тия малко се регенна. Аре, бе, засечи го! Нека е доста на високо, човек. Човек, наш хеликоптер започва. Аз нямам базуки, бе! Аз па имам всичко друго, ама не и снайпер. Аз искам снипер. А, убих него! Айде, самолет, зад се зри! Не! А, това е бал уипи! Аз искам снайперите, ама... Вас отепах и лади, самолета се заби надолу. И лянката заспада пилотското место. Добре, сега аз пак само че няма мога да взема базука. Браво, пич. Браво. Сега базуката кога ще спавне? Въргалейки се. Си. Това е отборен. Това е екипа. Васа, къде си? Ево, аз ще дойдам при тебе. Аз съм с хеликоптер. Излитам. Абе, идвам. Изчакай, бе. Излетеха нашите. Тука няма... Абе, шт. Некой да ме вози, понеже аз не мога карам. Аз съм заради... Ебо, бъгнат са бъй копчетата, бе. Ей, чакай, не се натовариха. Е, тук много хора има, човек. А, не? А, да. Браво! Не! Абе, той е... Ей, човек, пак съм с този човек, дето този път се надявам да не мине пред мен и... аз винаги съм с снайпер, това е тъпо, защо не спамва различни? Защото няма как да се направи с рандом момче. Бебе, мърдай. Чайте сега да ги взривим тия бръмджи гитайки тука. Ца картешица. Машинка! Айде, аз се фарлих долу, рип. Браво, Златко! Браво! Е, па опитах се да отида некъде друга, да къде има бъдзук. Ама ти си...
Магоумен. Така. Време е да ви разбавя, излите си пичага. Излите. Аре, аз искам да нокаутираш, ти с базука ли си вас? Майко, мило е, един наш хора прави, качи се хеликоптер и скочи. Committed suicide, браво. Добре, идваме с пълна мощност, под дяволите. Три вас за малко ръкоцериш, това е. Това е доста тъщо, това е. Поне така изглежда. Като потери! Какво ли прави руска рулетка? Така ще я взема, ако ми остават. То се схвана! Това е нърд газа. Схвана ми се кръка. Злати, къде си бе? Де ме бе, идвам. Къде съм? Кой си ти? Къде си вас, аз не те виждам. А, да. Не, това не си ти. Еми така е. Който играе мачка. Ето те, Злати, ето те, взимай хеликоптер. А, да. Аре, вчера вземи една базука поне. Изпотих се подяволите. Злати, ти карай, моля ти се, ти карай! Потегляме! Потегляме! Тук ме много е боли. А, да. Злати! Браво на този кръв. Кръкъв... Ой, ще не ми се оправи кръка, едва... Какво му стана? Схвана му се кръка. Имам за 250, гле. Ти па, тук или бе? Не, Злати! Там разточват си сте малко майко мило. Злати! Човек, те ни застичат. Застичат, не знам! Out of range! Айде! Точи попадение! Там нещо. Злати, надолу! Не мога да ги фокусирам! Мерси ме, мерси, че путаш, бе! Мерси, гледам какво умних, бе! Кто саботира Васе? Васе, да бъкротираме, бе! Стой! Не скупо си, купи го! Дело топ, сега... Айде, Злати! Аро, ги и нам не мога страна! Ама не мога! Не мога от тази страна, от другата страна съм аз! Васе, давай! Как си динал? Ти видиш за малко да ни убият Васе? Ооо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 о
Къде то пич? Не го виждам, Злати. Той е по-друго от това, човек. Къде е вътре? Сега че е нагоди. Ама аз съм от другата страна. Човек, не ме нагаздаш. Е така, добре, рече, че обърнем. А! Ай така, ай така, нагоре, нагоре! Скафан, скафан, скафан! Нее! Катапулт! Васил се срезал, че се срезал. Васил, Василе, как се качил горе, бе? Този път съм с Рус. Рус. Айде сега трябва да ги убиеме вас. Иначе ще загубиме. Знам. Пригответе се за най-лошото. Мерси, че ми взе базуката ти. Кюфте такова. За теб имам само една ръчичка. Аз взех. Аре, аре. Аре, ще сечем. Леле, какво стара, бе? Ох, мухата ми каза на вратата. Аз имам една идея. Сега ще видим дали ще се осъществи. И аз имам една идея. Дай взявам мухата! А, разкари ми се от челото, бе! Аз и забавам му по юни го стрелям. Виждаш ли ме сега? Ох, мене ме е страх да стрелна. А? Да. Сигурен си. Да. Как ме виждаш, бе? Еее, това е много ретардско, човек!